Здравейте! Това е първият видеоклип, който аз и Хари. Здравейте! Или по-скоро Лъчезар Ендера, което е неговата страница в YouTube. Моите Руми Златева. Този видеоклип ще бъде в моя канал. След това ще снимам и ще има още един клип, който той ще тупа. Който аз ще измисля. Който ти ще правиш, да. Да. Сега ние ще правим... Къстъм чалендж. Да, следващото предизвикателство, което мисля всички да знаете, но аз трябва да ще обясня се пак. Аз трябва да си сложа слушалки. Тези слушалки моя са малки, обаче са много силни. Знам, че са хубави. Много силни. И аз трябва да сложа слушалки, той трябва да ми каже изречение, аз трябва да го познавам. Айде, започваме. Чакай. Чайте да пуснем. Махни си телефона от устата. Стига де! Така. Не блокирай телефона. Да, добре. Тя обича да пие Queens. Огледай се малко. Добре. Така, това е на Макс. Окей. Така. Аз искам... Ти не си пуснал слушалките. Чакай го! Ей, да, ще ти казах. Омага! Ти го спря. Така, давай. Давай. Чува ли се? Да, давай. Аз искам да те... Оля? Да си. Махни си камерата от това. Да те. Наритам. Какво? Да те наритам. Аз искам да те. Наритам. Купя. Наритам. Да те наричам? Наритам. А? Да те наритам. Аз искам да те наричам. Да те наритам. Да се наричам. Да те наритам. Аз искам да те наричам. Наритам. Name. Дуспа. Дуспа. Аз искам да те... Снимай. Ти искаш да ме дуспа. Не. Да те наритам. Да те наричам? Наритам. Аз искам да те наритам. Не може. Позна. Да, позна. Какво беше? Аз искам да те наритам. И ти казваш, аз искам да те наритам. И аз казвам, не може. Да, давай втори. Другото. Имаш 5. Имаме 5. Добре. Давай. Ти си. Гениална. Какво? Добре, имат ли маймуните косми под задника? Има ли маймуни? Имат ли маймуните косми под задника? Има ли маймуни на косъм под водата? Не, под задника. Косми под задника. Какво? Косми под задника. Имат ли маймуните косми под устата? Задника. Имат ли маймуните косми по задника? Да, Имат ли позна. маймуни косми по задника? Да, позна. Да. Не съм гледала, не съм се забелязала да гледам. Добре. Можеш ли да отидеш в космоса? Космоса. Това ли беше? Да. Колко съм добра. Много добра. Добре, слагай си слушалката. Така, ти обичаш ли? Да. Ядеш? Лъжеш. Ядеш? Не. Така? Да ядеш? Лъжеш. Лижеш.
Ядеш. А? Ядеш. Ядеш? Чай. Ти обичаш ли да ядеш? Зелено. Да ядеш? Зелено. Зелен? Зелено. Зелено? Яке. Аки? Не, зелено. Айде. Не. Зелено. Зелено? Яке. Яке? Да. Да. Аз обичам ли да ям зелено яке? Да. Не. Добре. Добре. А? Добре. Хайде. Добре. Хайде. Добре. Ти. А? Ти. Чакай. Ти. Аз. Ти. Ти. Обичаш ли? Обичаш ли? Да. Да. Ядеш? Ядеш? ЦСК. Моля? Мусака имах предвид. Мусака. И да има в нея. А? И да има в нея. Мусака. Не, и да има в нея. Да повръщаш в нея. И да има в нея. А? И да има в нея. Да плюеш в нея. What the fuck? И да има в нея. Какво? И да има в нея. А, и да има в нея. Така. И да има в нея. По-силно. Това е целта. Добре. И да има в нея ЦСК. Да има в нея зелен грах. ЦСК. ЦСК. Да. Какво? Обичаш ли да ядеш мусака и да има ЦСК? Да. Сега де. Чакай, че мога Това ти е предпоследния. предпоследния. Ай! Четвъртия. Последното значи. Добре. Ти Ти обичаш ли обичаш ли? кофа? Я пак? Ти обичаш ли Обичаш ли? Ти Мусака. обичаш ли мусака? и да има Да има кофа говна. Кофа. с С лайна? лайна. Ти обичаш ли мусака да има кофа с лайна? Това ли е? Това е последното. Пет. Добре. Чакай, бе. Той сега това е Да. последното. О, тая песен я знам. Давай. Добре. А? Ти Ти обичаш ли? обичаш ли? Да. Да. Пушиш. Пушиш. Лайна. Лайна. В А? в В устата ти. устата си. Обичам, да. Това беше. Ти обичаш ли да пушиш лайна в устата си? Да. Това беше последното и сега завършваме. Между другото, много яка песен също. Мерси. И това беше краят на нашата предизвикателство. След малко ще качим и видеоклип, който Хари Мараба. ще прави същото предизвикателство. До скоро! Чао! Майната Вики.